Знаеш кое е най-циганското? Да. Че не си изтрих номера на джанта, значи като купих джантата, ето тук има един номер с фотошоп, ще го махна после. Който това е от склада, която се дяла и ден днешен не ми се занимава да го изтрия. Циганско е, ще го изтрием, а не му ядва. Няма проблем. 2093, 2093 коня. Чайте ще да отворим Viewfinder-а. Жори, аз бих се пазил. Опа, как сме? Това е много рандъм, тъй като не съм снимал от адски много време. И по принцип днес ми се ще да направим един клип, така за завръщане. Защото мисля, че лятото ще има материал за канала. Обаче ще видим какво ще стане от клипа, защото буквално няма как да знам дали ще се получат нещата, които съм решил днес да правя. В момента е 6:20 почти сутринта на 29 юни. Събота ми часово е. И отиваме на работа. Мисля, че днеска ще снимаме колата. Помъкнал съм техниката с мене. Буквално съм взел GoPro-то, съм го заредил. Взел съм си камерата с всичките ми обективи. Надявам се нещо интересно да се получи. Като цяло ви очакват окей клипове, защото тази година пак ще се ходи на море. Като миналата. Аз реално почнах канала с влогове от морето. Може да ги видите в канала ми. Какво посочвам тук, все едно мога ги сложа и трите. Даже май са 4 влога. Така че да, тази година пак ще има влога от морето. Според мен ще е по-интересно, че сме на различно място. И сега отиваме към гаража да вада колата. Свърших работа. Малко да отворим вратата, защото не се диша. В момента е 38 градуса. И сега съм спрял близо до Жорито. Ще ходим да снимаме Пежото. Айде, до след малко за вас. И след много за мен. Еми хора, сега ще направим малко снимки на Пежото и това е Жорито там. Спряхме го като пълните селени тук на Кауфланда. И сега ще направим малко снимчици, като вие ще ги виждате на екрана, защото има прекалено светло, за да ми виждате екрана на камерата. Така че, да, малко ще... Ако се вижда, вижда, ако не, не. Сега ще направим малко клоус шотове на джантите. Реално колата можеше да се измие, обаче аз сега ти преместя към Витоша, ще направим шотове и с Витоша. А това ще се случи след малко, защото нали сега ще направим един шот, само че към слънцето малко не ми харесва. Е така, от тук ще направим един шот. Ще видим после в Lightroom дали ще мога да ги спасат тези снимки. Добре изглежда, да бъда честен. Дайте сега малко да сместим колата, защото откъдето може да... Откъдето я фанах. Е така, от тук ще я фанем стикерите. Поляризиращия филтър. Ще тракам колко се може повече снимки, защото е хубаво да имаш повече отколко по-малко. После ако не са станали, да мога да действаш. Е на тия сгради. Хора, това е друго вече. С този бакграунд е много добре. Моят обектив не е толкова широко, обаче по-далеч ще стане. Е така. Еми, може би е такъв. От по-ниско. Дай копито се вижда. Не си изтрих номера на джанта, значи като купих джантата, ето тук има един номер с фотошоп, ще го махна после. Който това е от склада, която се дяла и ден днешен не ми се занимава да го изтрия. Циганско е, ще го изтрием, а не му ядва. Няма проблем. 2093, 2093 коня. Това е някакъв изрод ни подгони. Жоре, по тебе! Бегай, Жори! Обаче има някаква стойка, бе. Верно, ефтина кола, ама има стойка.
Браво на Пежи. Дай някакви клоусъп шотове, после с Жорето да ни снима, ще я паркирам като нормален човек, не като селянин. Говоря на хората тук, дето гледат. О, чакай. От тука. Целиш аз да съм на фокуса. И колата също. Чай, че... Ти ли си на средата? Да, аз трябва да съм там, където светва червена точка. То си дрифтира. Okay. Извъртя 2 пъти и се паркира там. Аз знам дали го снимах как върти, ама май го снимах. Айде са. Само да не ни изгонят заради този пичага там, защото може някой да ни изгони, не се знае. Жори, аз бих се пазил. Момчета понаснимахме малко, както дрифти и сега си паркира там. Аз свалям GoPro-то, няма да се е интересно нещо, ще ви покажа после снимки и така. Сега, току-що се върнахме от Кауфланда. Снимките ми, че доста добре се получиха и той ми направи готини снимки. Тях може да не ви ги показвам. Искате Инстаграм и някъде тук ще ходите и ги вижте, ако са качени вече. Ти какво ще кажеш, бе, Жора, готина локация? Много хубаво. Да, ако ви е харесало видеото, може да го харесате, да се абонирате, пишете някакъв коментар, някакви съвети за видеа, пишете и ще гледам да ги реализирам. Уверя ви, че гледахте и че си отделихте от времето да ми гледате простотиите, както винаги. И ще се видим в следващото видео. Айде, лека!